Radio Theater. Твоята родина завее вечни пролет. Южното небе е винаги си. Това ти няма да видиш на нашия остров Исландия. Само бледно слънце, сиво небе, безцветни поляни. Само лети и сняг, на където и да погледнеш. Но нали ти ще си там? А аз не искам друга родина, освен твоята. Самодивска царица. Ти да дойда тук с твоя баща. Аз живеех в топлия юг. А, толкова години минаха, а още не мога да свикна с тази студена земя. Пък и очите ти все ми напомнят за родината ми, мъничка моя. О, мамо, така искам да отида там. Ти си родена тук, Хелга. Да. Светлата ти кожа, русата ти коса са като на северните момичета. Само очите ти са черни и таинствени като моите юшняшки очи. Мамо, разкажи ми пак, мамо, разкажи ми пак. Добре, там небето е ясно и слънцето огнено. Там има много цветя и вечно зелени гори. Луната осветява нощите. Чуват се звуците на мандолини и китари. Мамо! Там всички танцуват и пеят, да. Там има всичко, което тук нямаме, Михичка. А, тук е само мълчание и тишина. И студ. Навсякъде мълчание и тишина. И студ, студ. Мамо. Скоро ще умра, момичето ми. О, мамо, мамо, не говори така, мамо. О, мамо. Този студен остров не е за мен. Пък и смъртта не е страшна. По-страшна е тъгата, която ме мъчи по моята страна. О, майчице. Често си мисля, че сгреших, като все ти разказах за нея. Да, заразих и теб, скупнеше си по тази земя. О, не, не, мамо! Не, Хелга, внимавай, скупнеше си, Хелга. Дано той не обърка живота ти. Внимавай и с мечтата, любов моя. Мамо! Паси се от нея. Олаф, откакто дойде да живееш при нас, Олаф, ми е по-леко. Много обичам татко, но той по цяла пролет лови риба. През лятото и есента, нали, непрекъснато пътува, за да я продава. Скоро и аз ще стана моряк, Хелка. Да. И мен по цели месеци няма да ме има. Но непрекъснато ще мисля за теб. А
А ти не трябва толкова да тъгуваш за майка си. Не трябва по цял ден да стоиш на гроба. Каквото и да правиш, майка ти те закриля, нали знаеш това? Да, да, ходя на гроба на мама, за да си спомням разказите й. И като че ли усещам топлите слънчеви лъчи, като че ли виждам вечно зелените дървета, благоуханните цветя, като че ли чувам песента на мандолините през лунните нощи. Знаеш ли, че те наричат исландско цвете? Олаф, ти ще пътуваш и ще видиш тези земи, за които мечтая. Ще ме вземеш ли, Олаф? Не зная. Ако наистина е толкова хубаво. Но баща ти няма да се съгласи. Не, честно ли е това? Кажи, кажи. Татко е прекарал младените си там, сред палмите и портокалите. Може би точно за това няма да се съгласи. Ако е толкова хубаво, ти няма да искаш да се върнеш. Ще се върна. Хелга. Ще се върна, ще се върна. Нали тук е моята родна къща, но поне веднъж да отида там. Поне веднъж. Не знам, Хелга. Няма да те взема. Не, не, не казвай това, Олаф. Но ти ми разкажи. Олаф, знаеш ли, там небето е бездънно и синьо и слънцето огнено. Седла ли коня? Всичко е готово. Поспа ли тази нощ? Момче? Не съм мигнал. Стисках очи, но сънят не идваше. Винаги е така преди първия лов, когато момчето става мъж. Ах, нямам търпение да се кача на кораба и да стисна мрежите за риба. Хелга! Тръгваме! Къде ли е това, момиче? Тук съм, татко. Тук съм, ето ме. Божечко. Защо си се омърлушила? Исландско цвет? О, татко, не ме наричай така. Тя иска да дойде с нас. Най-голямата ми мечта е да види южните страни. Да, да. За какво толкова са ти притрябвали? Момичето ми. Ти си родена тук. Знам, татко. Ма това е твоя дом. Знам, татко, знам. Айде тогава. Усмихни се и ме целуни за сбор. Опитвам се да се усмихна, мили татко. Как не обичам тежното ти личице. Добре. Качвай се на коня. Ще ни изпратиш до върха на планината. Добре, добре, благодаря ти. Благодаря ти, татко. Хайде. Студено е. Кажи довиждане на Олаф и тръгвай обратно. Ай, моето момиченце. По-нататък не можеш да дойдеш с нас. А далече ли са южните страни? Много. Много далече. Когато се върна, всичко ще ти разкажа, Хелга. Желая ти късмет, татко. И на теб, Олаф. Надявам се да ме чакаш, Хелга. Да нали съм тук? Надявам се да мислиш за мен. Разбира се. Ти си мой приятел. Ще се моля и за двама ви. И за двама ви. Не ме взеха.
ме взеха. Оставиха ме. Оставиха ме тук. Не ме взеха. Оставиха ме. Защо плачеш, хубава Хелго? Кой си? Кой си ти? Ела с мен и ще видиш. Но ти... Ти откъде ме познаваш, чужденецо? Кой не знае исламското цвете? Ти си много красив. Приличаш на слънцето, за което мама често ми разказваше. Знам колко много тъгуваш по майка си. Чакай, чакай. Като че ли те познавам отдавна, чужденецо? Да ти кажа ли колко често съм те виждал на гроба? Ти си неземно хубав. Кадриците ти са златни, като звездите на лятна нощ. Ти много искаше да отидеш с Олаф в тези чудни страни, нали? Да. Но знаеш ли, за да се сбъдне желанието ти, не е нужно да пътуваш. Земята на твоята майка е тук, близо до теб. Тук ли? Ела с мен отвъд планината и ще се увериш, че ти говоря истината. Но... О, не. Възможно ли е това? Само ми подай ръката си. Но какво направи, чужденецо ти? Просто допря ръката си до планината и там се образува отвор. Трябва само да прекрачиш вътре, хубава Хелга. Разбира се. Сънувам ли? Не, Хелга. Просто мечтата ти се сбъдна. Това е невероятно. Та тук е по-красиво, отколкото си го представях. Би трябвало да е така, когато мечтите се сбъдват. О, чужденецо, благодаря ти, благодаря ти. Радвам се, че стоплих сърцето ти, Хелга. Никога не съм била по-щастлива. И все пак, къде се намираме? На исландската студена земя не може да има такова място. Ти си в моето царство, хубава Хелга. Аз съм цар на самодивите. Самодиви ли? Не. Никога не съм чувала. Но не ме е страх, не ме е страх. Защото тук има само добро и радост. Винаги е топло. Птиците не спират да пеят. Няма бури. Само лек ветрец лее клоните на дърветата. Тук цветята никога не увяхват. А самодивите? Самодивите не умират ли? Не, хубава Хелга. Тук няма смърт. Бих желала... О, как! Бих желала да остана завинаги тук. Остани, Хелга. Татко? Моя татко си няма друго дете. Той сега е... Можеш да останеш, докато се върне. Да. Да. Да, мога, мога. Посвири ми пак самодивски царю. О, не мога да се наситя на тази музика. Разбира се, хубава Хелга. Ще полегна на този мъх. А ти? Ти свири. Сири?
сери отново. Не. Не, не, не. Не. Тази музика ме опиянява. Кара ме да забравям за всичко друго, а... Аз трябва да напусна тази прекрасна земя. Трябва да напусна тази прекрасна земя и да се върна при татко. Трябва. Трябва да... Той... Той няма друг освен мен. Видяхте за първи път преди много години, хубава Хелго. Наблюдавахте как тичаш между скалите, как се взираш във върховете на ледените планини, как събираш миди по морския бряг. Аз те обичах. Аз те обичам. И винаги ще те обичам, вярно. И вечно. Думите ти ме опияняват. А гласът ти... Съжаляваш, хубава. Омъжиш ли се за мен и ти ще придобиеш безсмъртна душа и нашата любов никога няма да свърши. Аз наистина те обичам. Обичам те. Е, ще се омъжиш ли за мен? Самодивското царство са много строги. Свържеш ли веднъж душата си с моята, никой друг няма да има право над теб, дори и твоят баща. И ако някога решиш да се върнеш при него, ти ще бъдеш погубен. Ще бъда твоя жена. Ще бъда твоя жена. Ще живея завинаги с теб. Завинаги. Че цяла година съм тук и съм толкова щастлива със своя съпруг, но защо напоследък не спя добре? Се сънувам. Сънувам оня заскрежен връх, където за последен път видях татко. О, той като че ли ме вика. Боже мой! Ли чувам свистенето на ледения вятър? Само ако можех да го зърна за миг. Само ако можех. Ако можех да докосна лицето. Ще се опра до планината съвсем лекичко. Ще надникна навън. Само за миг. Само за миг. Хайде. Хайде. Отвори се, вратички. Хелга. Хелга. Татко. А къде беше? Татко. А къде беше моето момиченце? Очите си изплакам. Всичко ще ти разкажа, миличек татко. Защо е толкова студено? Какво направих? Аз съм излязла навън. Вратата се е затворила. Ей, отвори се. Отвори се, искам да покажа на моя татко къде бях до сега. Отвори се. Какво ти е, детето ми? Отвори се, чуваш ли? Балова се. Отвори се, глупа врата такава. Ти си болна, миличка. Татко,
Хайде, да си прибираме от дома. Какво направих? Престъпих законите на самодивското царство. Какво направих? Не плачи, дете. Не плачи. А така, прегърни ме. По-силно. Вкъщи ще запаля огън. Така, ще се стоплиш. А знаеш ли, Олаф как ще се зарадва? Не. Аз не принадлежа вече на вас. Аз съм жена на самодивския цар. Да, остави ме да се върна при него. Аз трябва да се върна при него. Наистина си болна, моята момиченце. Какво? Ма какво си сънувала? Аз трябва да се върна. Не. Тек те тресе, момиченцето ми. Прегърни ме по-силно. Ей сега, сме си у дома. Все едно и също. Щом отвори очи и се почва да ме моли да я отведе при мъже. А ти ще повтаряш каквото ти казах, Олаф. Това са сънища, причинени от силна треска. Дълго е била болна и нейният цар, самодиви, клетви са, само бълнуване. Това и говоря. Но тя съвсем зеленя. Да ме прости Господ, че лъжа детето си. Никога не съм лъгал. Тя и за това ти вярва. Татко не лъжи, казва, значи може и сънища да са били. Но в душата си не го вярва. Ето това ме тревожи. Вместо да се тревожиш, време е вече да се ожениш за нея, Олаф. Да нали това искам? Откакто съм я видял. А като се омъжи, ще оздравее. Няма да има по-голяма радост за мен. И тогава аз ще поговоря с нея. Да се омъжа за Олаф? Аз? О, не. Не мога. Не мога, мили татко. Не. Само това не. Не мога. Олаф е добър и прилежен. Той много те обича и моето най-искрено желание да ви видя заедно. И това ще облегчи старините ми. Прости ми, татко, но не мога. Не мога. Аз принадлежа на друг. Време е да се осъзнаеш, Хелга. Всичко бих направила, мили татко, но не и това. Значи, не искаш да зарадваш стария си баща? О, татко, не говори така, разкъсваш сърцето ми. Значи, ако искаш да ме погубиш, не приемай съвета ми. Чакай, не си отивай. Не ми се сърди, татко, добре. Ще изпълня желанието ти. Добре, каквото и да стане, ти си моя баща и да те слушаме мой дълг. Толкова съм щастлив, Хелка. Толкова съм щастлив. Да. Да, Олаф. Да, приятелю мой. Кажи ми, че си моя. Завинаги моя. Олаф. Ще ти дам целия си живот, Олаф. Но не ме карай да казвам това. Никога вече не го прави. Хелга! Татко! Води ми гости!
Всеки е добре дошъл дома ми. Влизайте. Гостът ни е пътувал дълго и се е изморил. А, къде е Хелга? Трябва добре да го нагостим. Викаш ли ме, Олаф? Срещнах този чужденец на пътя, доведох го да си почине. Ще позволиш ли, исландско цвете, на един чужденец да си почине по твоя покрив? О, не, не, студено ми е. Хелга! Студено ми е. Какво ти е, Хелга? Не се безпокоя, гостинино. Дъщеря ми доста дълго боледува. Студено ми е. Треска. Треска, свързана с бълнуване. Хелга. Сега ще се оправи. Какво ти става, Хелга? Сядай. И разказвай, какво те води насам? Обикалям широкия свят. На мои вини и аз много пътувах. Но Исландия е най-хубавата страна в света. Да, вашата страна е хубава, но и моята е хубава. И не е далече от вашата. Какво да правя? Всичко това не е било бълнуване. Те са ме излагали. Излагали са ме, за да ме съдържат. А всичко е било истина. Истина. Разкажи ни за твоята земя. Там винаги е топло. Птиците не спират да пеят. Няма бури. Само лек ветрец люлее клоните на дърветата. Там цветята никога не увяхват. Прости ми, самодивски царю. Прости ми. Ето ти и тебе, гостинин. Преди да си тръгнеш, можеш да изпълниш с нас обичаен. Тук в Исландия, преди да тръгнем за църква, искаме прошка един от друг. Да, така е. О, хубав обичай. Мога ли да целуна ръката ти, татко? Дай ми и своята ръка, Олаф. Простете ми всички скърби, които съм ви причинил. Трябва да се простиш и с нашия гостин. Хелго. Мога да ти кажа само едно, чужденецо. Душата си ти остана вярна. Казаха ми, че съм вълнувала и аз повярвах, за да мога да продължа да живея. Какво говорите? Не я прикъсвай, синко. Но сърцето ми знаеше, че не може да не е било истина. Аз те бях срещнала, мой близък чужденец. Аз бях живяла с теб като твоя жена, мой близък чужденец. Тогава къде останаха твоето обич и твоето обещание, Хелга? Не ме мъчи повече, мой близък чужденец. Душата си не те предадох. Аз те обичам. И винаги ще те обичам вечно. Вечно. А защо не послуша сърцето си? Защо престъпи законите на самодивското царство? Ние не разбираме от човешки слабости. Не умеем да ги прощаваме. Нали знаеш каква участ те очаква сега? Да. Да, знам. Радвам се на смъртта, защото тя ще ни съедини отново. И отново. И отново ще слушам гласа ти и онази музика. Отново ще тичаме сред поляните и ще късаме уханните на увяхващи цветя. Прекъсни ме. Ще ти дам най-силната си прегръдка, любими мои. Господи,
Но Хелга и чужденеца... Къде изчезна? Остави ги, сине. И тя беше негова. Ние искахме да му я отнеме, но той отново си я взе. Нейният дом беше тук. Тук. Не, не. Не, сине. Само тук. Не, не, сине. Мечтата на човека също му е дом. Слушахте Самодивска царица. Исландска приказка, преразказана от Николай Райнов. Радиодраматизация Яна Добрева. Редактор Теодора Димова. Участваха артистите Румяна Гайтанджиева, Ивайло Герасков, Антон Горчев, Ириней Константинов и Мариана Димитрова. Звукорежисьор Майя Стоянова. Звукооператор Чавдар Димов. Звукотехник Димитър Василев. Ефекти Силвия Гочева. Музикално оформление Валя Бояджиева. Режисьор Илия Атанасов.